Здравейте с прогнозата за деня. Нощта беше облачна с валежи от дъжд, но през деня вече слънцето се показва. Разкъсана облачност има над по-голямата част от страната. На места слънцето се е показало, но към обяд отново очакваме да има значителна облачност и превалявания от дъжд на много места в страната ни. Ще духа вятър, слаб до умерен от север-северо-исток, по-чувствително в източната половина от страната ни. Температурите днес ще бъдат в интервала от 11 до 16 градуса. В София през деня ще бъде 14-15 градуса, Сандански 19, Пловдив 18, Велико Търново 16, Монтана 17, Варна 15. Атмосферното налягане се понижава и днес то ще е по-ниско от средното за месеца. Планините, променлива облачност, по-често значителна в следобедните часове, когато не е изключено да превали и прегърми. Температурите там ще са в интервал от към 0 до 7 градуса, а вятърът умерен до силен от север-северо-исток. В Европа, над по-голямата част от Пиренейския полуостров, както и средноевропейските страни, днес ще бъде предимно слънчево. Температурите във Виена ще достигнат 23 градуса, Париж 16, Берлин 24, на Пиренеите в Мадрид цели 27 градуса. Облачност с превалявания от дъжд ще бъде над северните части от Скандинавския полуостров, както и Европейска Русия. При нас на Балканите, над северните райони, предимно слънчево, докато на изток и на юг вече с повече облаци. Променлива ще е облачността в следващите няколко дни в нашата страна. Утре по-значителна ще е следобедните часове, когато не е изключено и да превали за кратко. Температурите остават близки до днешните. В сутрешните часове